Не, Big Brother. Благодаря ти, че те има. Свободен ли съм да напусна изповедалнията? Разбира се, Big Brother ти благодари. Свободен си да напуснеш изповедалнията. Ще ти спукам ануса. Big Brother не е сигурен, че те разбра. Ицо не е бил никога. Кой е той, Ицо? Женската... Ти на номинация бил ли се? Беше педалската роля, помниш? Не, бе. Тъцелуваме се. Веднъж. Кой е той, Ицо? Веднъж е бил. Много тъжно. Нищо бе.